Здравейте, хора! На колкото и успешни и безгрижно радостни да се правите, като личности и характери са ви оформили не най-приятните и не най-безгрижните и слънчеви топлички моменти и периоди, а най-трудните, най-тежките, тези, които са ви накарали да бъдете на ръба на силите си и възможностите си. И не само вас, а и мене. Поздравявам всеки, който е преодолял нещо, което го е затруднило сериозно. Може да е изпит, може да е било загуба на близък, борба с болест или някакво физическо усилие, стрес, натоварване на ума и така нататък, или тялото. Аз съм сравнително спокоен и безгрижен, до някъде, разбира се, но всъщност това не определя личността ми. Личността ни се определя от тия моменти, които наистина са ни накарали да се мобилизираме максимално. Бъдете здрави!